Фондация Обществен дарителски фонд Стара Загора събра много партньори, дарители и приятели на 10-я си рожден ден, който беше отбелязан в лапидариума на Регионалния исторически музей. Юбилярите бяха домакини и на традиционното връчване на наградите Дарител на годината, което се провежда за седми път от Асоциацията на обществените фондации. Поздравителен адрес до организаторите на събитието изпрати президентът на Република България Росен Плевнелиев. От Обществен дарителски фонд Стара Загора съм получила най-добрите уроци по добротворство и филантропия, каза председателят на управителния съвет на Асоциацията на обществените фондации Яна Стоева по време на откриването на церемонията. Олег Стюлов, председател на Търговско-промишлена палата Стара Загора и първи председател и учредител на Обществен дарителски фонд Стара Загора, връчи посмъртно награда на председателя на Асоциацията до 2012 година Иван Караманов. Това е признание за цялостния му принос към обществена фондация Мостове на Тунджа, Ямбол и към дарителството в България. На мен се падна тази съвсем нелека отговорност да връча тази награда. Тя е много пъти заслужена, защото моят приятел Иван Караманов беше двигател на Асоциацията на обществените фондации, не само нейн председател. Той беше идеен, морален стожер на Асоциацията. Когато трябваше, той беше достатъчно остър. Иван беше човека, който направи изключително много тази асоциация. Днес, чествайки 10 годишнината от основаването като цяло в системата на асоциацията, да може да отчита тези високи успехи. Иван, всички ще си го спомняме като деен, като активен, като жив, като невероятно енергичен човек. Надявам се той и в бъдеще да бъде наше знаме, наш пример, как трябва всеотдайно да се работи. Затова отново да изразя нашата висока благодарност към Иван и да поднеса този съвсем скромен символ на нашето уважение към него. Фондацията от Ямбол получи награда за принос подкрепа на младежките инициативи в града. Приз за индивидуален дарител получиха семейство Нели и Митко Филипови за цялостния им принос за децата на Ямбол. За най-млад дарител беше отличена Рафаела Косева, също от Ямбол. За подкрепата на изявени студенти с научни постижения, награда беше присъдена на доцент Мариана Арнолдова от Варна. Индивидуална награда дарител на годината получи и Калояна Димитрова от Обществен дарителски фонд за Варна. Вълнението е голямо, че Стара Загора винаги, освен аромат на липите, разнася и благотворителността и вее знамето на първите, които дават тон България да бъде по-различна. Аз искам да благодаря на Старозагорския фонд, че домакинства за това събитие и да им кажа, че действително очакваме те не само да дерзаят и да препубват в морето необятното на благотворителността, но да бъдат един модел, който не само в така страната ще проходи, но този модел ще бъде принос за европейската общност. Две награди отидоха в Габрово. Призът за корпоративен дарител получи PL Control, а за най-дългогодишен индивидуален дарител – Колю Йорджев. Награда индивидуален дарител за създаване на поименен фонд беше връчена на Ирен Цибланска от Лом. За цялостен принос бяха наградени също и доктор Юрий Василев от Утракан и Стефан Янков от Чепеларе. Грамота е статуетка, която е символ на наградата дарител на годината, получи фирма Bultex 99. Тя е зарадвала за Коледа хората в дома в Лясково с нови дрехи и обувки. Изпълнителният директор на Обществен дарителски фонд Стара Загора Даниела Димитрова обяви и мотивира наградите за колективен дарител на регион Стара Загора. Единият от призовете получи Загорка АД за развитие на програмата Зелен фонд. За мен е чест от името на Загорка и от името на Хайникен България да получим тази награда тази вечер. Дарителството е едно от основните неща, т.е. което ние развиваме в тези правителствения сектор. И не само заради това, че то е такова, заради това, че е част от и израз на една от нашите ценности, която е уважение. Уважение към общността, в която работим и развиваме бизнес, уважение към хората, с които работим и за които работим. Искам да благодаря и на Обществения дарителски фонд в Стара Загора за това, че е до нас и за това, че ни помага да развиваме тази наша дейност в неправителствения сектор. Благодаря.
И черешката на тортата. Една фирма, в която работим 10 години, всяка година. Фирма, която е учредител на фонда, която има представител в, и в управителния съвет, и в контролния съвет, и в съвета на дарителите, в тема едно така много сериозно присъствие в фонда. И това е Холдинг Загора. Мога да изборя всичко, което сме правили с тях, но когато казвам, че работим от бебе до баба, до някъде имам предвид и холдинга, защото проектът, който може би е най-крупния като сума, беше за неонатологията. Оттам домовете за деца, залесяването бяха много активни. Наистина не мога да изборя всичко и благодаря на Мария Хосифян, че е тук. Добър вечер на всички. Искам да благодаря от името на собствениците на Холдинг Загора. Искам да уверя, че Холдинг Загора ще продължи всякакви инициативи към дарителство и искам да апелирам всички да се включват активно. Благодаря. Граждански клуб Липа ще подари на обществен дарителски фонд Стара Загора нова фасада на офиса. Беше съобщено също по време на празника. Юбилярите получиха музикален поздрав от Общинския духов оркестър и от Кристиян Димитров, участник в конкурса «Гласът на България». Асоциацията на обществените фондации в България е учредена през 2005 година и включва обществени фондации от цялата страна. Тя е част от голямото семейство на Световната организация на обществените фондации в повече от 60 страни по света.